Над 200 000 посетители събра за 3 дни край Петропавловския манастир 11-то издание на Националния събор на овцевъдите. Събитието бе под мотото «Да на българското производство» и се превърна в истински празник както за фермерите и професионалистите в бранша, така и за любителите на народните традиции, бит и творчество. Тази година минава под мотото «Да на българското производство», «Да на българските производители», защото в момента българските производители са подложени на неимоверен натиск. Българските производители в момента правят всичко възможно да оцелеят. Тук говорим за всички български производители. Производители на месо, производители на мляко, производители на зърно, производители на мед. Всички те в момента имат нужда от подкрепата на обществото, за да ги има, за да има наистина една солидарност между всички. Думата събор идва от събирам. От древни времена в България съборите събират хората. Събират животновъдите, за да видят как е било това зимата. Събират се, за да обменят опит. Събират се, за да обменят рецепти за традиционни храни. Събират се, да се видят, когато във времената не е имало Фейсбук. Събират се, защото това е в манталитета на българина и то носи българщина. Всичкото, което някога съм искал да кажа за българските продукти, е тук отпред. Косете ги, вижте ги. Те носят традициите, носят духа на българщината и носят вкуса на отрудените ръце на фермерите. Всичкото, което съм някога искал да кажа за нашите продукти, може да се опита отпред. Подкрепете българските фермери и търсете фермерска храна, която аз ви гарантирам, че е най-качественото нещо, което може да си купите, и то е българско. На събора на овцевъдите от 6 до 8 май бяха показани над 1000 животни – овце, кози, коне, кучета, магарета и много други. На събора на овцевъдите съм за втора година, но с изложбени животни сме за първа година, за което благодаря на Земеделски институт Стара Загора и на госпожа Стайка Лалева. Ванко отглежда месодайната порода овце Мутон Шароле. Като неговото животно, тежащо 150 кг, участва в състезанието за най-тежък коч на събора, но беше победено от 166 кг-овият коч Коци. Традиционно на Националния събор бяха представени още производители на мед, свещи, сиропи и много други. Участваме на събора може би 8-9 година. Много добри, може би това е най-големия български събор изобщо в България. Сега също ще участваме на Роженския събор. Мариана представи натурални сладка, сиропи и оцет, направени по традиционен начин. На 11-то издание на събора на овцевъдите посетителите видяха още селскостопанска техника и оборудване, фермерски състезания, изложение на продукти от овче и козе мляко и месо, различни занаяти, фолклор от цяла България, етнокътове, възстановки и още много различни атракции. Благодаря на колегите, че ме поканиха отново да участвам, въпреки че продавам само млечни продукти от краве мляко, но имам и овце във фермата, така че по един или друг начин съм част от празника. В момента представяме гамата, която си имаме по принцип, кашкавали с добавки, масло, пречистено масло, сирене, прясно, кисело мляко. AgriBG бе медиен партньор на събитието.